Здравейте хора, казвам се Диан, както ви казах, че видеото предстои, ето го видеото. Ето това е видеото. Сега, след 3, започваме след 3, 2, 1 и... само да ви кажа, че това нещо, да ви кажа, че не е чай. Това е газирана напитка. Винаги като я пия, и като така пробвам понякога така разгазирвам я и така. И като се отварям, кръц, чуйте се. Като енергийна се чува. Сега в момента я пия, не усещам нищо газирано, ама момент. Като го пия, мисля, нищо газирано не усещам. Ама така е. Това беше първи факт, сега втори факт. Аз сега тук се гледам някакви работи, ама не знам, сега да започваме. Така. Ето е и втората напитка. Кока-кола. Тук видях, че пише безалкохолна газирана напитка. Съставки: вода, фруктоза, глюкоза, сироп. Сиропа, знаете ли какъв? Такъв сироп с кофеин и лека подправка с кокаин. Кокаина е алкохол. Това не трябва да се препоръча. Сега второто да видим. Така. Съставки: аз почизвам. Сироп, въглероден диоксид, отцветител, водна киселина, фосфорна киселина, естествения ароматизант. Не им вярвайте, не са естествени. Ароматизант кофеин, ето аз. Най-добър до виж капачката или гърлото на бутилката. Да се съхранява на сухо и хладно, защитено от пряка слънчева светлина място. Така, хранителна стойност. Енергийна. Чакай, стойност първо. 450 калории. Човек, аз 450 аз за 450 калории се нахранвам цяло семейство, бе. Това е ненормална работа. А пък 450 едно малко кенче. Въглехидрати 21 грама цяло и 3. Така. От които захари 21,3. Така, какво да направим сега? 300 мл колк. Original Taste. Сега. 0800 100 мл 450 човек. Така че не дейте. От такава напитка, ако пиете за закуска кола, ако ядете за закуска кола, ако ядете за обяд кола и ако пиете и ядете за вечера кола, не дейте. Ако пиете 3 пъти кола на ден, може да получите сърдечен удар или може да умрете. Като ви казвам, че е вярно, вярно е. Така е. Така че много се пазете. Другото май беше по-здравословно. Тук още го изпиш. Ето. Баш на леглото да бе. Още един факт имам за една най-вредната напитка. Тя е спиртна.